Тут на время подъехали на форму. Я сейчас за фильм узнал. Валю, что ты там там просто? Радостен съм, че след толкова години отсъствие от републиканския манеж отново сме на ринга. Благодаря ви за присъствието, за съдействието, за желанието най-вече да участвате в това състезание, което са толкова труд. Колкото и да е, всички се трудим в една и съща посока да възстановим обратно старите идеологии. Още веднъж ви благодаря за присъствието. Някои хора са пътували над 400 км, за да пристигнат до тук. Други сме местни, има и от близкия регион. Представям ви господин Драгнев, замкмет на община Ямбол. Който... Ими, скъпи спортисти, скъпи гости, първо искам да ви кажа, добре дошли на спортна площадка Георги Дражев, на територията, на която ще проведете днешния турнир. Така, четейки, когато разбрах, че ще се провежда турнира, разбрах, че вашия спорт има така доста дългогодишна история, над 60 години, което ви знаете прекрасно. За мен този спорт е изкуство, бих казал. То е сигурно хоби на повечето от вас. Спомням си, бил съм сигурно 25-26 години. Живеех в комплекс Зорница и там на стадиона на близкото училище Темс Христо Ботев се проведе това състезание и бях така много впечатлен от нещата, които видях. Мисля, че този спорт изисква много знания, умения, технически. Той не е като останалите спортови и това го прави още по привлекателен за хората. Той е празника на Ямбол премина преди няколко седмици, но мисля, че днешният турнир е едно продължение на този празник, така говорихме и с организаторите. Така че той е посветен на празника на нашия град, който премина. Какво? Ще ми се да открия турнира с пожелания за спортменство между вас и нека така най-добрите победят. Разбира се, всичко да мине нормално. Искам от представител на община Ямбол за съдействието и най-вече желанието. На манежа. Най-добрите на манежа. Украдаха го с къда и ръцете, защото бронзов. Циганти ги чука. Днеска не, на времето ходихме, ние и състезания там сме правили. Да. Готово, готово, да. Между мрежи, са. Браве, нас! Ма че ще се знаеш ли? Как? Аз съм си приготвил екип и кулки, обувки, екип за бане. Къде са моделите?
Gracias.